На основание член 11, алинея 1 от Закона за омбудсмана и въз основа на приетите от парламента процедурни правила, внесох в парламента кандидатурата на Диана Петрова Ковачева за заместник омбудсман. Днес в това пленарно заседание имам удоволствието да представя нейната кандидатура. Няколко думи за това как стигнах до това предложение, защото такива въпроси вече ми бяха зададени пред пленарната зала. В изпълнение на ангажимента, който поех към вас в деня на моя избор за публичност и прозрачност в работата на институцията и за реално и ефективно взаимодействие с гражданските организации, се обърнах към неправителствения сектор да направи предложения за позицията заместник-омбудсман. В посочения от мен срок в институцията на омбудсмана постъпиха 9 предложения от неправителствени организации. След преглед на представените документи, мотивационните писма, след интервю с всеки един от предложените 9 кандидати, класирах 5 от тях, които внесох в Народното събрание. Една седмица по-късно, на 11 декември, парламентът ми върна 5-те предложения с молба, с препоръка да внеса едно предложение, което да бъде изслушано, обсъдено и гласувано в пленарна зала. Класирането бе извършено по предварително обявени правила, критерии и ясна предварително обявена методика от авторитетна комисия в състав членовете на Конституционния съвет към институцията на омбудсмана. Това са професор Екатерина Михайлова, професор Мръчков, професор Стойчев, професор Евгений Танчев, професор Пламен Киров, адвокат Даниела Доковска, адвокат Борислав Цеков и главния секретар на институцията омбудсман, които, прилагайки предварително обявените критерии, ми представиха следното класиране. На първо място беше класирана госпожа Диана Ковачева с 22 точки, на второ място досегашния омбудсман с 16 точки и на трето място останалите трима кандидати с по 14 точки. В резултат на това аз внесох в Народното събрание кандидатурата на госпожа Диана Ковачева за избор на заместник омбудсман. Толкова проведени процедури по изслушване, състезателно начало по избора. Няма желаещи, дебатът е закрит. Гласували 152 народни представители, за 152, няма против, няма въздържали се. Предложението е прието единодушно.